Днес е 1 май и до вечера ще се срещна с моята група. Време е да си стегна багажа. Ще ви покажа няколко мои трика и полезни съвети, за да е всичко максимално удобно. Авиокомпанията, с която летим, ни дава право на над 30 кг багаж за международния полет, но няма да го използвам, тъй като по програма имаме доста вътрешни полети и трансфери с влакове, а там ограничението е 20 кг. Пък и честно казано няма много място за куфари във влака. И ако багажът е твърде много, става трудно с придвижването между летища, гари, перони и така нататък. Затова се целя в около 20 кг плюс раница, която ще взема с мен в салона. Тъй като програмата ни включва най-разнообразни климатични зони, планирам дрехите си на слоеве. Това важи особено и за дрехите, с които ще летя, защото често в самолетите може да бъде студено. Задължително добавям в багажа си непромокаеми обувки, удобни и леки кецове, джапанки и дъждобран, защото има доста места в Китай, където не се разрешават чадъри, въпреки че точно там е измислен чадърът. Но поради мерките за безопасност, дъждобранът е по-подходящ. Едно от любимите ми неща за пътуване е ето този елек от Декатлон, който е много лек, но за сметка на това топли и се прибира в собствена турбичка, която удобно върви заедно с него. Якето, с което пътуваме, е непромокаемо и ветроустойчиво. Тъй като програмата е доста динамична и често сменям хотелите, за мен е много важно багажът ми да бъде добре организиран, за да намирам бързо и лесно всичко вътре. Използвам органайзери за куфар, които много помагат за подредбата. Комплектът съдържа и ето тези изключително практични пликове за мръсни дрехи. Козметиката също организирам в няколко отделни несесера. Един за нещата за банята, друг за кремовете, маски и подобни, и трети за гримовете и аксесуарите за коса. Цялата козметика е организирана в малки разфасовки за по-лесно пренасяне. Тъй като кожата ми е суха, има нужда от постоянно подхранване, затова много харесвам тези малки разфасовки с подхранващи маски, които си набавям от DM. В багажа добавям и ето тази изключително лека и удобна чанта тип торба, която е достатъчно голяма, за да разнасям всички нужни документи по време на екскурзиите. Паспортът е най-ценното ви притежание в Китай. Той е билет за влак, вход за забележителностите и изобщо използва се навсякъде. Затова за него подготвям отделна малка чанта, която нося заедно с голямата. Използвам този трик за удобство, тъй като се налага да изваждам паспорта си многократно в рамките на един ден. Добавям в багажа си и лекарства от първа необходимост. Като винаги, когато пътувам, приемам витамин С и пробиотик за подсилване на организма, тъй като различните храни и часовата разлика отслабват имунната система. Преди да тръгна, зареждам всички устройства, за да съм сигурна, че имат достатъчно батерия да издържат пътуването. Поставям устройствата заедно с зарядните в ръчния си багаж. Важно е да кажем, че преносимите външни батерии винаги трябва да бъдат поставени в ръчния багаж. В раницата си добавям и документите за групата, както и малка прозрачна турбичка, в която поставям дезинфектант и още някои дребни течности, които ще са ми необходими за пътуването. Така багажът ми е готов. Време е да тръгваме и да си пожелаем лек полет!